Имотите в Хайделберг са едни от най-скъпите в Германия. Значи центъра почват от 2500 евро на квадрат и отиват до 20 000 евро на квадрат. Наемите, тъй като е студентски град, също са сериозно нагоре. Обикновено по-големи апартаменти, двустайни, се предлагат на 2 и повече лица, нали, учащи, студенти. И да се взимат така и добри наемни суми.